Аз се казвам. И така се тровиме, мамица. Я така. Водка чие ли си? Водка пием, да. Пием от 5 години. Значи, то бочката там има един колега, он път взима ракия, 3 лева кило ракия. Къде дават хубава ракия за 3 лева, бе? Мамицата му да е, бе? Кажи, бе, приятел. За 3 лева. Няма ефтино. Ма не кажи къде има ракия за 3 лева пари 1 кило. А? И била хубава. Що е умото, а? Всичко е от такова. Има начин да е свестно за тия пари. Брат му вика, леле, каква хубава ракия. Значи аз се пия и поне имам захар. Тя е метил спирт сигурно и преварена вода. Да. С захар. Това е. И това е ракията. Що ти кажа? Така е. И есенция. Есенция всеки може да сложи, да стане мастика, да стане такова, да стане на това. Той барим да е свестен това спирта. Спирта, да. Не бе, спирта няма, то не ми дига начин. Това където е сега водката, къде я пием, водка флир пием. И като пием 200-300 грама, събавям се си кукурек. Обаче като дойде време, нали, петък и съботи неделя не работим и като се насвиткаме с това простак до 4 часа сутринта. Не спираме, бе! Седнеме, гледаме телевизия, говориме си за глупости. Таксиджийството, той е таксиджия по-рано от мене, той е повече от мен. Това е 27-8 години, 30 години е такси. Аз съм 23. Да. И ще да говориме такова. И те са след такива таксиджии простаци. Разбираш си? Те тук оттам, дома, махалата, тук и тук не се къде имам таксиджи. И един да дойде, братко, се събераме всички, ти си е бабо майката. Не така. С приятеля е сладко. Какво така? Сега тук от едно известно време заебахте, водим дома такива кучки, къде само гледат да използва, нищо друго, не мога да ти върши работа, да си като човек и да ти спере, да сготви, нема. Всичкото гледа кура и пиенето и яденето. Това гледа. Не става, не. Такава ти работа. Днеска трябва да идем това в общината, мамицата му деба, какво ли ще бъде там? Какво искат? Какво, не трябва разрешително, разрешителното ми свършва на 4-2 ми завършва разрешително. Трябва да платим всички данъци, глоби, моби, здравни осигуровки, бълзи мамицата. Ето, вземаха, минах на гражданската, платих 240 лева. Винетката 70 лева. Прегледите 50 лева. Валците 12 лева. Какво днеска, какво ще ми дадат да плащам, че ми се завие свет? А не платиш ли, няма бележка. Не, днеска ако ме изребрат много пари, защото миналата година, даваха на тази 50 лева, извади всичко. Обаче тази година сигурно, че ме рендосват от всека. Че ме бръснат на голо. Знаеш ли какво значи на голо, а? Че ме бръснат на голо. Да. 1000 лева пари си трябва да си платиш всичко. То не се знае колко и други работи имаш допълнително. Тия педераци, къде ти правят актовете, пишове, мишове, това са все пари. И там не ти дават бележки, докато не платиш. Верно, нали? И ти се съгласи. Та си ебала майката. Но нищо не. Нема се отказваме. Защото тая система... Не, гадна системата, разбираш. Значи, парно не съм се отписал преди 25-6 години. И са ми начислили толкова лихва, 1870 лева, след като то, който е купил апартамента, плаща през това време,
А от мене искат пари. И как че искате пари, бе, мамка ви, бе, мърста? Ма с стара дата. Бе, преди 26 години съм се махнал от този апартамент. Този апартамент отива един мой колега, там живее, купи го и си е негов, а те ми търсят глоба. Защо не съм отишъл да се отпишем от там, бе ми? Това е някой мръсник там, една мръсница пише там, бележката. Да, бе, да, ще дойдат принудително, че ми вземат кура. Да, принудително какво може да ми вземат, аз нямам нищо на моя име. Всичко е на децата. Гол като пушка. Така е, тази кола изплатих миналата година. Декември месец я изплатих. И сега се съвзимам, сега не имам доста пари да давам. Разбираш ли, сега току-що прохождам. Има ли много работа в момента? В смисъл, има ли има, хората? много като питате има ли работа. При тебе има ли работа, а кажеш? Дават ли ти 10 000 лева заплата? Нема, па сега при мене зависи да така много работи, които... че това. 88-33. Сега си ба майката тук, че почне да ме псуват. Си ба майката. Да викаш, има ли работа? Приятелю, какво да ти кажем, бе? Това си е до късмет, па тук имаш някои хора, които си имаш редовни, па такова така ми изплатиха колата, защото аз имах двама германци. Германците много ги возех. Ходех насама там с тех и те ми даваха доста пари, да си изплатих колата. Иначе за 3 месеца чеха ми вземат колата, бе, човече. Те като стана това кризата, където обявиха цяла година криза. Ти знаеш, че хората се наплашиха иначе да се возят. А и тия редовните, където по-малко се возят и така. Не ти се обяснявам като ученичка и не се оплаквам, но така беше. Да. И сега така, имам си тук сумати народ, които си ги вие, сега обадат се по телефона, ела да ме вземе седите. Сега малко стараха, защото нема хората, нема и пари. А тия къде се вършат, трябва да са с таксито. Имам си редовни, имам си такива хора, които си ги возеха. Обаче сега, знаеш, значи има боб, ядеш. Нема боб, не ядеш. Така, има ли пари, се возиш. Нема си пари, нема и така. Никъде няма да останат таксите, тук ще пресеят тия, където свършват годините, да кажем, да ги махнат. Това са 15 или 20%. Са 20 и повече, само 20% си ги махнат. Колко години мога да? 10 години. И сега тук бандитите искат да ги санкционират. Не бе, да има таван за тарифите. Не знам, не било реално, защото всеки 5 лева, 5 лева, 10 км, 50 лева. Пуф! Ако има кой да ти даде, ако няма кой ги гледал, очи гледали, че пъткари се. И така, девиза е мой. Ето, казвам ти. Докато има тарикати, ще има и балами. Докато има балами, ще има и тарикати. Това е девиза. Друго няма какво ти говорим по-нататък. Сам се сещи. Па така ли е? Значи, виждаш, че има хора заспали, а па има хора и с пари. А тия заспалите е лошо. Нали? Не имат и пари, а па се возят на такси. А тия къде са чужденците с багаж, с такова, дава 200 лева да спи у родина, няма да даде 50 лева на таксито, че го закара. Ще и яде. Защото това е дошъл. Да бе, да, ама има и мошеници, бе. Добре да мошеници, добре, нали са тия мошеника, обяснявам ти. Казах ти се. Значи мошеника трябва да има будала, за да се качи. Аз съм се качал, без да гледам какво пише на стъклото. Нали чущо ти казах? Значи трябва да си будала, за да се качи, да му дадеш 50 или 100 лева пари. Кай се та, казах ти, че има хора с пари, които ще се качат свободно, заминава и си кара, и си плаща и така. Ама тия, където нямат парите, това е лошо, там е лошото. Че излъжат някои бабички, разбираш ли? Това ме яд, че тя взима 50 лева пенсия, иска 50 лева да вземе за 10 км.
Да бе, къдела, тия където имат пари, какво ще ги вземеш? Така е. И аз стига съм преборил, и аз си върши работата. Така, ще ме черпиш ли сега една цигара, приятелю? Да. Че те цунем, майка. Значи, аз ще пропуши днеска, пак ще пиша. Възпрял ли си ги? Какво? Абе, какво съм ги спрял от събота? Бе, отрових се от пиене и от пушене. Една кутия цигари за вечерта е малко. Ти ги спрем, да бе, я ги не спрем, те ще се години. Слънце си, ти си, пич. На радиото ли искаш да спрем? Да. Имам си запалка, имаме. Абе, не съм спрял нищо. Така. Значи, приятна седмица и много пари ти желаем и здраве. Мерси. Да ти се връща. Ти чули ще ти казах. Значи, много пари и здраве и успех. Това е. Ето, мерси. Всичко хубаво. Айде. Айде. Лека,